Омбудсманът Диана Ковачева, да проговорим с нея нейните нагласи, това, което добива като впечатление от народните представители, конкретно защо поде инициативата за тези промени в наказателния кодекс. И се връщаме тук, за да си довършим разговора с вас вече в посока геополитика. Госпожо Ковачева, здравейте! Добре дошли в нашия ефир, както се казва, макар и от разстояние. Здравейте! След точно 30 минути би следвало да започне заседанието на правилната комисия, което и ние всички медии и вярвам една голяма част от обществото ни, което не е на работа в този момент, ще проследи и наживо. И това се оказва водеща тема. Предложение правите вие за промени в наказателния кодекс за инкриминиране на деяния, унижаващи човешкото достоинство, чрез причиняване на физическа болка и страдание, нови състави на определенията за изтезания, мъчение, унизително третиране. Защо смятате, че е необходимо да се създадат тези нови състави? Така е, да. Правя това предложение, за да бъде решен един системен проблем, който от 20 години съществува и заради който такива случаи на унизително отношение към хора, не само към жени, всъщност не могат да бъдат наказани. Защото, както виждаме и в конкретния случай, става въпрос за телесна повреда, която отчита тежестта на физическите наранявания, но в никакъв случай не отчита унизителното отношение, което не застрашава живота, но смачква човешкото достоинство. Защото какво не, ако не унизително, е тези белези, тези 400 шева, обръсването на главата на това момиче, деяния, които до края на живота и ще и напомнят за този случай и които в момента не могат да бъдат санкционирани адекватно заради липсата на такъв специален състав в наказателния кодекс. В случая става въпрос наистина за хипотеза, при която трябва да бъде криминализирано унизителното отношение, което влияе върху психиката. То не убива, но смачква човешкото достоинство, защото в случая извършителя е имал намерение не да убие това момиче, той е имал намерение да й даде един урок, който да я държи до края на живота й наясно, че тя е виновна. И мисля, че точно срещу това ще помогнат предложенията, които правя аз. Какви са нагласите на народните представители? Вие те първа ще имате още разговори с тях, но със сигурност вече сте провели част от тези разговори. Каква е прогнозата ви? Тези ваши предложения ще стигнат ли до гласуване? На този етап аз ги внесах още във вторник, незабавно. На този етап няма народен представител, който да ги е внесъл. Знаете, омбудсмана може да предложи на председателя на Народното събрание и на депутатите законодателни предложения. Има много примери до сега, в които моите предложения са били приемани, но трябва да ги внесе депутат. Аз за това съм тук, в правната комисия днес, за да говоря пред народните представители, да им представя още веднъж мотивите и аргументите за това предложение. И да се намери някой, който да внесе на практика чисто процедурно. И в момента в заседанието, да, може да бъде направено такова предложение. Надявам се да го направят. Добре. Госпожо Ковачева, последен въпрос имам към вас. Моля ви обаче, излезте от ролята си на омбудсман и влезте в ролята си на юрист и на бивш министър на правосъдието. И ви питам, за вас има ли някакъв проблем, някакво опасение за бързото променяне на наказателния кодекс? Затова си говорим и с генерал Димо Гюров преди мъничко тук в студиото ни. Говорихме си с други адвокати, експерти по темата и с професор Пламен Киров и така нататък. От вчера се вихри дискусията как ще се доказва тази интимна връзка между жертва и извършител. И пак давам примера. Двама души не живеят заедно, ходят си на гости от време на време, имат си интимните отношения, но не живеят заедно. Нямат това фактическо съжителство, за което също много се говори през последните дни. Ще създаде ли това понятие, което искат да допълнят в Закона за домашното насилие депутатите за правото после? Така е, бързите промени рядко са успешни, още повече, че принципът е, че всяка една промяна трябва да бъде подложена на обществено обсъждане. Заради спешния порядък, в който се правят тези промени, такова обсъждане не е проведено и няма време да бъде проведено, което, разбира се, може да се окаже проблем за практиката. Така че наистина винаги особено промени, които са в наказателно-правната област, в наказателния
кодекс, които интервенират много чувствително в човешкия живот, както на жертвата, така и на извършителя, трябва да бъдат внимателно обмислени. Сега въпросът е до каква степен те ще бъдат приети, защото отговарят на едно обществено настояване. Но това обществено настояване съществува отдавна. Всъщност проблема не възникна вчера. Аз лично от 3 години се занимавам с настояване закона за домашното насилие да бъде прият и да бъде достатъчно широк, за да обхване всички потенциални случаи. Но ето, че виждате в момента по бързата процедура, вероятно ще бъдат прияти тези промени. И за това наказателния ни кодекс е кръпка до кръпка. Благодаря ви много, госпожо Ковачева, че се включихте в ефира ни. Пускаме ви да тръгвате към залата, където ще се проведе и заседанието на правна комисия, защото е 10:35 и разбира се, ние с